Здравейте, аз съм Анджелина Джоли и днес имам още един клип. Аз съм Дари и това е един клип в моя канал. И тази вечер, защото фантастическия вечер, ще ви покажа моите изделия от пизла. Ако не знаете какво е пизла, ето тези топчести неща са пизла, и за да обясним по-добре. Тук имаме няколко форми, на които да редим. Съответно, например, това се използва за кръгли неща. Логично е. Това може не да се използва за квадратни, а просто за форми. Това за сърце. И те са едни ето такива неща. И сега ще ви покажа нещо после, в смисъл, когато свършиш с фигурката, после я изглаждаш, като я слагаш под готварска хартия и я се изглажда и става на фигурка. Да, сега ще ви покажа фигурките, които аз съм правила. Ще ги изглеждам поред, смисъл, коя съм правила първа, коя втора. Не, че много помна, но все пак. Най-грозната ми беше първата, защото все пак ми беше за първи път. Това е много грозно. От една страна е леко сладка, ама повече е грозно. И затова това беше първата фигурка, жирафче, ако не си личи. И сега вече не съм сигурна дали в правилния ред. Мисля, че след това направих този сладолед. Не, че много прилича на сладолед. Ето. После направих... Какво направих после? Ето това сърце с българското знаме. То по-точно трябва да е така. Да. После направих ето това полусърце. То го показваш в интернет, смисъл. Две половини. Ето я едната половина. Другата я направи най-добрата ми приятелка, при която ще хода на гости утре. След това вече не знам как съм го правила. То всъщност това ми е най-първата фигурка. Ето това. Но нея направих с тези пизла на най-добрата ми приятелка. И като си купих, направих другите. Ето това е еднорогче. Така, и сега вече няма да е поред. Ето това. Не знам какъв е смисъла на това, ама пак е нещо. Тук съм направила покебол. Какво друго? Ето тези двете. Пак говорим за най-добрата ми приятелка. Ето я буквата Д. Това го направи тя и ми го подари. А това го направих аз. Тя се казва Ивана. И това е буквата И за нея. И ще я дам. Защото не сме се видели давно. Така, тук съм... Ако не знаете, аз съм голям фен на Майнкрафт и също играя Майнкрафт вече от сигурно 3 години. И ето направих глава на зомби. Тук съм направила ябълково дърво. Ябълково дърво. Наскоро го направих. Тук имам челая и понеже тази мама много не знаеше как да глади фигурките в началото. И тук жилото се получи доста изгладено. Ама изглежда сладко, според мен. Така, друго. Ето, тук имам диня. Много хора се чудят защо съм направила тази бяла линия. Направих я, защото обикновено дините ми нещо такова. В смисъл, имат една част, където е бяла точно по края. И затова просто. Ето тук. Чакайте. Тук имам не се сещам думата, така че ще кажа пиано. Мини пиано. Тук съм направила буркан с мед. Не че много прилича на буркан с мед. Тук тече, ама
Следващо. Поне аз знам какво е. Глава на панда, която според мен се получи сладко. Гледах от интернет, само мога да кажа. Не съм толкова добра. Ето тук направих кръгче. Не кръгче. Какво говоря цял ден? Личице с панделка. Не мога да кажа емоджи, защото не съм виждала такова емоджи. И мисля, че ни остана само едно, което оставих за край. Не, остават две и двете са според мен хубави. Сега за край, че тук съм направила телефон. И всъщност е доста готин. В смисъл малък е. Не знам дали ми изглежда голямо, но е малък в сравнение с този, който направи най-добрата ми приятелка. Тук съм направила панделка. Шарена. Ето. Отива ли ми? Не, нали? Нищо шарено не ми отива. И искам да напишете долу в коментарите дали вие имате пизла и дали редите такива неща. И ако е така, какви форми сте правили или от тези сте правили, коя ви е любимата и такива неща. И благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. И да се доплъзна към камерата. И до следващия път. Чао!